Моден фотограф. Казват, че след диамантите най-добрият приятел на жената е фотошопа. Но всъщност, може би най-добрият приятел на модата е фотографа, защото той може да превърне диамантите в чакъл и обратното, да съсипе един бранд и да го възвиси. Затова тази толкова важна награда днес ще получи Костадин Кръстев Коко! Здравейте! Много благодаря за тази награда. За мен е чест и удоволствие, че за втори път тя е в мен. Благодаря на всички, които са гласували за мен. Благодаря на Code Fashion. Пожелавам ви една наистина прекрасна вечер. Съжалявам, че не мога да бъда с вас, но както много добре знаят всички, аз обожавам работата си и в момента пътувам към летището, където отивам в Милано и се надявам да направя поредната си красива работа. Хубава вечер, бляскава вечер! Моден фотограф на годината стана Костадин Кръстев Коко, но тъй като той е извън България, тук до мен ще бъде красивата Симона Кръстева, за да вземе тази награда. Здравей, първо ще ми кажеш ли какво мислиш за твоя така, вече знаем, че добър приятел Коко? Първо бих искала да поздравя всички вас, че помагате на нашето общество да бъде по-модерно, по-креативно. И разбира се, Коко Кръстев е една от личностите в България, която го прави с цялата си душа и ние виждаме неговите проекти. Той е много вдъхновяващ и всеки път, когато виждам негови снимки, той ме пренася в едни тотални различни светове, както и в момента това е и темата Time Traveling. Така че много съжалявам, че няма да може да присъства, но съм изключително благодарна за неговия принос за българската модна фотография, даже и световна. А самата ти, тъй като буквално си посветила живота си на изкуството, кажи ми, има ли епоха, в която би искал да направиш една интересна фотосесия с Костадин Кръстев Коко, например? Аз искам да направя повече от една фотосесия с Коко. За работата с него винаги е много лесна, много красива и е чисто удоволствие. Даже в момента работим на един проект, който може би след един месец ще излезе и ще бъде сниман в двореца, националния дворец. Така че няма да издавам цялата тайна, ще оставя, за да може да видим крайния резултат. Ще се радваме ние да отразим крайния резултат също така. Сигурно си аз бих се радвал и благодаря още веднъж от негово име. Ние също благодарим и хубава вечер. Хубава вечер.